Здравейте, приятели! Днес ще се посветим на естествената грижа за кожата. Ще си направим домашни сапуни и свещи, така че останете до края, за да видите какво ще се получи. Започнахме с продуктите, като това са нещата, които ние използвахме. Основа за сапун, декорации, отцветители и етерични масла. Тук нарязваме глицериновата основа, слагаме на котлона, докато се разтопи буквално за секунди. Тук режа част от декорациите и поставям във формичките. След това слагаме от аромата с желирани бомбони в сместа, след като се е разтопила, няколко капки, 5-6 до 10 може да сложите за по-силен аромат. И изсипвате във формичките, като оставате да стегне. След 20-30 минути формичките вече са стегнали достатъчно и може да ги извадите внимателно, като внимавате да не счупите някоя. Ето така са и готовите варианти. Преминаваме към следващия. Хоп, какво ни се падна? Сега ще видите. Правим по рецептата от нашата книга Сапунени съкровища. Може да я разгледате в линка, който ще оставя в описанието. Смесваме жълто с синьо, за да стане цветът зелено. Може да видите колко хубаво зелено се получи накрая. Изсипваме във формичката, като преди това поставяме декорации. Декорациите са от един уебсайт, който ще оставя също в линка в описанието. Основата и самата формичка закупихме от Легото, като там цената на самата формичка беше към 6,50-7 лева. Поставяме и семена от мак и след това изсипваме сместа равномерно по цялата основа. Тук времето вече за изчакване е повече и вуаля, ето го готовия резултат.